За нас е огромно удоволствие да участваме в тази конференция. Ние сме традиционни участници. Да направиш нещо устойчиво, пет пъти, един след друг, това представлява една традиция. Традиция на науката. За нас е изключително важно да се осъществява трансфер на знанието между страните на Балканите. Тази конференция е изключително важна за нас, защото тя показва трансгранично сътрудничество, което е много важно. По отношение на регионалното развитие, по отношение на дигитализацията и цифровизацията на икономиката и обществото, всичко това в контекста на новата индустриална революция 4.0, има нужда да дадем отговори на много от въпросите. Темите тази годишната конференция са изключително важни. Те са свързани с дигитализацията и с цифровизацията, свързани са с трансграничното сътрудничество и решенията, които дават докладите с техните изследвания са много важни за локалното развитие на територията на Пирот, територията на София, тъй като тази свързаност през последните години е изключително засилена. Виждате как икономическото развитие способства то да се надгражда с изграждането на големите автомагистрали. Вие да довършихте, нашата почти е готова. Тази свързаност ще доведе до допълнително икономическо развитие.